Ще представя началото на фирмата на фона на един филм, който е сниман за 10-та годишнина на Тандем. Махнали сме звука, за да мога аз да разказвам. Така или иначе, основатели на фирмата сме Тодор Вътев, брат ми, и аз, Кирил Вътев. Ние бяхме две момчета, които са завършили спортно училище, занимавали сме се с свободна борба, с нескрита гордост го заявявам това. После бяхме треньори, той в Славия и в Гърция, аз в Русе, Левски Спартак и в юношески национален отбор. И твърде добре познаваме значението на качествената храна за възстановяването на силите на човешкия организъм. И мога да кажа дори, че така, в някаква степен сме и маняци на темата. Да, но след промените брат ми беше в Гърция, аз бях тук и няма да разказвам защо напуснах спорта, въпреки че го напуснах след много високи успехи през 1991 година. В общи линии 2 години се чудихме какво да правим. Минахме през облекла, през кафене, през сандвичи и когато започнахме производство на сандвичи, защото в България никой не правеше индустриално сандвичи, всички се правиха на место по бистрата. И стоейки на една опашка за колбаси в един от първите частни колбасарски цехове, собственика ни изгони, защото установил, че всеки ден пазаруваме все повече и повече и много работим и много ще забогатеем. И всъщност този човек ми провокира сами да си правим колбасите. Така се роди идеята да почнем с месопреработка, от която нищо не разбирахме, защото не различавахме свинско от телешко месо. Но имахме съученик-технолог Красимир Кънев, който го поканихме да започнем заедно, така че започнахме с доста компетентна технологична подкрепа. Не знаехме докъде ще стигнем, нямахме никакви планове, там всички банални въпроси, колко пари ще се спечелят, за нас този въпрос не стоеше, защото стартирахме с ипотека на жилището на нашите родители, тъй като и двамата нямахме жилище тогава. Знаехме само едно, че искаме да правим най-добрите продукти, искаме да правим продукти, които без всякакви притеснения можем вкъщи да занесем и да храним децата си. Така че от самото начало, основен принцип в работата е продукт, с който не бихме хранили децата си, да не произвеждаме. 20 години удържаме на тази максима, вече все по-трудно, защото пазара се променя, натиска за все по-ниски цени е ежегоден, ежедневен. Надали някой е срещал реклама, тук са най-качествените продукти, болшинството сочат колко метра остават до най-ниските цени, всеки ден най-ниски цени и така нататък. Започнахме с едни машини втора употреба, но много бързо хората оцениха продуктите и клиентите тогава идваха в предприятието да пазаруват. Така че ние започнахме работа в 5 часа, а клиентите започнаха да се редат от 4 часа, при положение, че продажбите започнаха в 8. През 1996-1997 година, когато беше голямата криза за месо, се наложи да закупуваме живи животни, за да си обезпечиме суровините за производството. Така се породи идеята за създаване на собствена кланица, който стана факт през 1997 година под наем. По-късно тая кланица е купена, днес е реновирана. Преди малко приключиха кадрите от кланицата в стария вид. Сега никой не може да я познае, защото това е поне за сега единствената кланица в България, която извършва зашеметяването с въглероден двуокис, което има изключително значение за качеството на добитото месо. По-късно с брат ми си разпределихме функциите и той пое кланицата и магазините, които направихме. На филмчето пребегнаха кадри от първите магазини Детелина, но те бяха по-късно затворени, защото няма как един квартален магазин да постигне това, което предлага един супермаркет, от която и да била верига.
И тъй като бяхме под наем в завод Искра, в стола на завод Искра, а там хазайката беше една много добра жена, като види, че ни се увеличава стойността на електроенергията, ни увеличаваше наема и казваше, щом плащате повече ток и харчите повече ток, значи работа ви пари, може да плащате повече. Много беше приятно, това случи през няколко месеца. Нямахме тогава идея къде да съжалваме, договори, наеми, не се признават такива неща и това ни тласна към стремежа час по-скоро да направим собствено предприятие. Да, обаче ние не искаме да е какво да е предприятие. Искаме да бъде като тези, които сме ги виждали в развитите европейски страни. Така се свързахме с един проектант, който го избрахме по един много прост критерий. Да не е проектирал в Източна Европа. Що има работа на Запад, значи той е висока топка. И се оказва, че той не е просто висока топка, той е една от най-високите в света. Така Йозеф Фалкенщайн, Бог да го прости, вече не е сред живите, дойде в България. Оказва се, че той е главен консултант на Световната банка по всички проекти на тема месодобив и месопреработка в света. Показани предприятия, които ни зашеметиха, показани проекти. Започнахме с него, но неговия първи проект беше отхвърлен от всички български институции, защото ни отговаряше на БДС. Годината беше 99-та, но ние не се отказахме. След това привлякохме български специалисти, които проектираха. Съответно, въз основа на това, което Фалкенщайн беше представил, и така през 2002 година, през април месец, заработи новото предприятие, което се явява първото построено от нулата по европейски стандарти, далеч преди членството на България в Европейския съюз. 2003 получихме авторизация за свободна търговия в Европейския съюз, но това е една друга тема, за която не смятам да отделям време сега, защото това да имаш право да отидеш до Америка не означава, че можеш да си купиш билета и да стигнеш до там. В новото предприятие нещата коренно се промениха, но тогава започнаха да навлизат и големите вериги супермаркети в България. От самото създаване предприятието функционира с ERP система на CSB System. Днес ние не можем да си представим как можем да си вършим работата без тази информационна система. Работихме с изключително голям брой клиенти, които с годините намаляват и на тяхно място идват големите търговски вериги с централните складове, с централната логистика и така мога съвсем отговорно да заявя, че характеристиките на пазара през 2002-2003 година нямат нищо общо с пазара през 2013 година и днес мисля, че тази конференция това ще го покаже. Аз мога да разказвам много любопитни факти от историята на Тандем, защото абсолютно всички европейски мисии, които проверяваха готовността на България за членство, минаха през Тандем. Всички делегации на Министерство на земеделието, на Министерство на икономиката, които имаха отношение към производство на храни, минават през Тандем от цял свят. Просто няма да сгреша, ако кажа, че от Монголия до Съединените щати, някаква така условна градация, делегации от всички страни са ни посещавали. И за нас това е чест да посрещаме гости. Мисля, че доктор Тасева е свидетел на голяма част от тези визити, особено пък на европейските мисии, защото европейските мисии проверяват българските предприятия, за да установят нивото на компетентност и качество на работа на контролния орган. И тук мога да заявя, че контрола по храните в България е на толкова високо ниво, че са изключително малко страните в света, където имат такъв контрол. На повечето места се разчита на самоконтрол и там контролният орган е веднъж годишно в предприятието, докато тук е всеки Божи ден. Затова много ми се иска и вносните продукти, които заливат българския пазар, да бъдат подложени на такъв контрол, на какъвто са подложени българските храни, които се произвеждат в България. Тъй като, за голямо съжаление, ако отидем в Австрия, ще чуем
колкото по-австрийско, толкова по-хубаво. България обаче, колкото по-вносно, толкова по-хубаво, който говори за нивото на икономическа култура на широките народни маси. Не искам да обидя никого, но слоганът "Изберете българско" означава подобрете собственото си благосъстояние, защото няма страна, която да произвежда продукти, които реализира по целия свят и да не е с висок стандарт на живот. И няма страна, която да се прекланя пред всичко чуждо и да тича да купува без да мисли всичко вносно, която да не е с нисък стандарт на живот. Виждате, че слоганът "България може" се роди още през 2002 година и така за нас е удоволствие да видим колко политически кампании го подеха и други, но този слоган стоеше на откриването на предприятието. Аз ви благодаря за вниманието.